Big Brains, подкаста за иновации в медицината, естетиката и здравословния начин на живот. Епизод 6. Днес мой гост е световно известният диетолог на звездите, доктор Енджи Касабие. Изключително ми е приятно, че си тук. Аз няма как да те представя, защото просто твоето представяне върви пред теб. Всички знаят коя си, всички знаят какво се занимаваш, всички знаят кои са твоите клиенти, целият Холивуд, много голяма част от Middle East също така, световно известна си, така че много се радвам, че прие поканата да бъдеш тук. За мен е голяма чест да съм с теб, грижаща се за мен и за моята красота, така че всичко, което каза, съм ти благодарна, защото твоите златни ръце ми правят такава, каквато съм, за да мога да се представя и това, което правя в най-добрата светлина. Благодаря ти, Енджи. Така, доктор Касабие, аз ти казах, че информацията за теб и славата ти върви 5 минути пред теб. Преди ти да се появиш, вече всички знаят, че си тук и с какво се занимаваш и коя си. Ако трябваше сега от тази гледна точка, от този етап от живота, в който се намираш в момента, да кажеш на едно 5 годишно дете кой съм аз и с какво се занимавам, какво ще да кажеш? Коя си, с какво се занимаваш? Аз съм коуча, който ти обучава как да се храниш без да се лишаваш. Супер. Аз съм човека, който ще ти промена живота за по-добър, по-хубав, по-вкусен и с много повече удоволствие. Нямам търпение да ти задам 1000 въпроса. Ще я питам за всички абсолютно модерни трендове, диети и така нататък. Почвам директно по същество. Как се промени? Ти се занимаваш с това от колко време? От 10 години? Повече? Повече даже. Повече. Аз още бях студентка, като почва да се занимавам с диети. Как реши да започнеш, че това е твой път в живота? Имаш ли някакъв момент, в който, нали, като учиш, нали, медицина и си казваш, нали, това ще бъде моята специалност, нещо, в което се припознаваш? Как реши точно храненето да бъде твоето направление и мисията ти в живота? Случайно. Аз, като всяка жена, се интересува това как да изглежда добре, да е фит, да е в добра форма. Винаги съм имала това в главата ми, че искам да изглеждам добре в следващите 20 години, така че ще изглеждам 20 години по-млада. Да. Но случайно се случи, когато просто се сблъсках с всякакви, с много хора, които се нуждаеха от този проблем и видях, че има липса в този бранш. Малко се повтарят нещата. Хората се преплитат в храната и какво да се хапват. И оттам помогнах на едно много малко момиче на 6 годинки, която влезе в болница след среща с един диетолог, който после и каза, че никой няма да отслабне. Успя да й помогна и оттам тръгна всичко. И аз не помня как. Случайно. Случайно. Това е много интересно, което казваш. Трудно ли ти беше в началото? Като започна. Как започна да... Ти не обичаш думата диети, ти мразиш тази дума, защото тя... То там почна. Да. Аз почнах да ѝ кажа, спри да пазиш диети, ще отслабнеш. Просто храни се с всичко. Показах на това момиче, че реално не е истина, че човек е роден с някакви гени, които преобладават. Не е така. Ние можем да променим нашия живот и да го преустройваме. Ние сме на компютър. Ние сме един компютър. Каквото вграждаме като лоши навици и добри навици, те ни вграждат живота в бъдещето. Реално просто нямаме добрата светлина и за съжаление в тая област има много реклами, много, много маркетинг, има много нови диети, както преди малко каза, нали, много трендове, които непрекъснато излизат в зависимост от някаква звезда. Да, но реално всеки един от нас трябва да бъде звезда за себе си и то е съвсем различен от всеки останал. Така че не беше трудно да го направя, защото всеки мечтае, всеки, който ни слуша в момента и който до сега съм излекувала, си мечтал да яде всичко. И първият въпрос, който съвпада от хората срещу мен, ама аз с това ще отслабна ли? Е, как така? Ами така. Ти много интересен ти е майндсета, защото ти казваш всички хора, които съм излекувала. Затлъстяването болест ли е отслабването? Основна болест. Да. Затлъстяването е основна болест за абсолютно всичко. За всички останали хронични болести. Това е the core. Това е the base. Оттам тръгва всичко. Застаряването, затлъстяването,
диабет, много сериозни дизизи от сорта на рак. Естествено, че това, то всеки един от нас има ракова клетка, която се предизвиква с някой лош навик. Стрес, храна, захар. Ти промени ли се начина, по който сега консултираш пациенти и по който си консултирала пациенти, когато си започвала? Естествено, защото аз всеки ден си уча нови неща. Да, това даже много ми харесва в теб и като цяло за това ти се възхищавам, защото наистина не толкова си различна тип, непрекъснато променяш си перспективата в зависимост от това, което научаваш, как си обновяваш базата данни, защото наистина в медицината и в литературата излизат на ден сигурно, само миналата година са излезли в PubMed 140 000 нови статии с медицински доказателства. Как си ги обновяваш тази информация и как успяваш хем да работиш, хем да си майка, хем да си жена, хем да си... Защото ние се учиме ежедневно от наши пациенти. Аз съм човек, който обича това, което прави. Аз това, което го правя, го правя с удоволствие. Когато сядам с хората и с пациентите ми, моя преглед е не по-кратък от 40 минути. Никога. Аз не знам как мога да се прави една диета и промяна в живота на един човек, без да се изкарваш едно известно време с него, да имаш комуникация, да разбереш какъв му е слабост, къде му е слабостта. Съответно, това, което правя, го правя с удоволствие. Съответно, обичам това, което правя, искам самата за себе си, за околните хора, за моите пациенти и постоянно се уча. Ти се учиш от твоите пациенти? Аз всеки ден чета, не знам колко статии, никога не съм заспала без телефона в ръката. Винаги се усещам по някакво време, 3-4 сутринта, че телефон е в ръката и съм заспала. Да. Защото ние, ако не обновяваме това, което искаме, особено в диетите, при нас не е като при вас. Аз съм свикнала с тебе, знам, че работиш добре и по този начин продължавам да работя. Не, но при нас е по-различно. Ние винаги обвиняваме. Сме виновни за затлъстяването. Да. Тя не го е направила както трябва, затова се е получило. Не. В основата на абсолютно всичко е в нас. Как си, кое е последното нещо, което промени в твоята практика да консултираш пациенти? Какво различно правиш сега? Думата е диета, което научи? Думата диета въобще съм я изключила. Да. Второ, аз това, което правя в момента, първо, сканирам кожата на всеки един от моите пациенти, защото оттам излизат абсолютно всички проблеми, които се крият. Това е най-точният сканер. Да. Микробиома на кожата и микробиома на стомаха. Това няма по-точно това. И почва да ми гледат, да, имаш проблеми с червата, имаш проблеми с еди какво си, с затлъстяване на черния дроб. Ама как го разбра? Ми кожата казва всичко. То когато не ти е чист организма отвътре, той излиза на най-големия орган в организма, който е кожата. Съответно, това е първото нещо. Второ, почваме, аз не изликувам затлъстяването, а подобрявам качеството на нашата клетка. Когато се подобрява качеството на клетка, тя почва да работи по-добре. То реално не е нужно дефицит в калории до такава степен обмяната на веществата да спре да работи, а реално нужно ни е да прочистиме клетката и да я захраниме, така че да успее да обработи, да се бори с всяка една битка, която се среща. Да, рестарт на клетките. Точно така. Ти това го правиш с храната. И с добавки. И с добавки. Нужни добавки. Да. Променяш, аз съм сигурна, в смисъл ти си променила живота на хиляди хора и дала си им не само рестарт на клетките, ами тотален рестарт на живота. Със сигурност хората... Самочувствие. Да, самочувствие и желание за живот. Какво е било, как да ти кажа, по-трудно, с какво срещаш трудности в комуникацията? Между другото, ти всеки път, като идваш в клиниката, ти непрекъснато комуникираш или в WhatsApp, или в Viber, някъде комуникираш с пациентите. Пациентите са ти част от живота. Какви трудности срещаш в комуникацията? Кой не поддава на тази промяна? При всеки ли успяваш да пробиеш тази бариера? То не е толкова... Никой не успява промяната, то промяната е трудна.
Защото навика, който сме вградили с годините, не може изведнъж да се промени. Съответно и режима не може да бъде еднакъв в целия ни път. Реално това трябва да бъде преобразен с нашето ежедневие, с нашите социални ангажименти и връзки и срещи и също така с времето, което прилагаме за храна. Реално ние няма как да превръщаме нашия живот в готварска работа, защото искаме да отслабнем, защото това няма да продължи задълго. И затова аз трябва непрекъснато да съм във връзка с тях, поне в първите 2-3 седмици, да мога да им бъда подкрепа. Аз не съм повече от подкрепа и коуч, който ги учи да си променят за по-добри. Или да видят правилния начин на хранене. Променяш им релейшншипа с храната. Страха от храната. Като брачен терапевт, който има, ако някой човек има лоша връзка с храната. Значи те не обичат да седат пред чинията и да хапват. Имат този страх от срещата с храната. Аз реално искам да махна тази бариерата от храната и да почвам да им покажа кога наистина ядат. Защото те реално може да се страхуват да хапват едно парче торта. Но те влизат до хладилника 50 пъти с по едно залче. Да. И реално ядат 3 парчета торт. Да. Ама понеже не го виждат като обем и не се притесняват. Реално аз опитвам да им покажа, че грешката, която правите, не е тортата, не е парчето торта, което ще го изядете, а реално непрекъснато похапване, което въобще не го усещате и не го смятате за хранене. Почвам директно. Кои са най-абсурдните трендове, които мислиш, че са били последните години в сферата на храненето? Кето диетата, какво мислиш за кето диетите? Абсолютно всичко, което не може да бъде всяка една диета, която човек в момента, в който види, почва да каже, че края на нея ще бъде след 1, 2, 3, 5 килограма, това не е нашето. За теб единствено начина на живота. Ако нещо, точно което така. Му се вижда началото, вижда му средата и виждаш го в перспектива и в край, точно. Това може да го... Не мога да кажа кое е абсурдно, защото всяко едно, което е извън реден или извън нашите ежедневни навици, то си е абсурден. Не може човек да яде само мазнини. Както и не може само въглехидрати, както и не може и само протеини, както не може и само млечни. Добре, но много хора действа. Отслабнаха супер много с кето диетите. Защото така правим мързеливи организма. Ние правим нашият организъм мързелив, му даваме една група храна. Както, примерно, човека, който работи във фирма и си прави подписи цял ден. То първия ден ще подпише 10 документа за 1 час, утре ще ги подпише за 2 секунди. По същия начин. А реално целта не е да направим организма по-мързелив, а реално да му даваме повече работа да бъде, да успее да върши по-лесно по-трудната част, а не по-лесната, която да. Невъзможно да бъде продължена. Тоест, ти си, не бих казал анти, но не подкрепяш такива режими и трендове в храната, които са свързани само с една определена група храни. Карнивор, например, да се яде само месо. Какво мислиш за това? Ще кажа само едно нещо. Месото токсично ли е, първо? Не мога да кажа, че месо? Аз ям месо. Да. Не бих казал, че месото е токсично, но може да бъде токсичен. Защото прекаляването с месото, то е много, особено червеното месо, много трудно се храносмила. Mm-hmm. Новите дизиз, който е най-много разпространен, това проблем е с червата и с перисталтиката, с микробиома. Да. Еми, ние какво правим, когато даваме само IBS, Irritable Bowel Syndrome. Точно. Irritable Bowel Syndrome или колит. Това е възпаление на червата. За да може да се изчистят червата, трябва да им даваме почивка. Как да си излекуваме, защото аз в един от предишните епизоди говоря за микробиома на кожата и за микробиома на червата. Ти си експерта в микробиома на червата. Да. Как може хората, които ни слушат, нещо, което да правят всеки ден за тях, почивка без стрес? Почивка. Не е толкова стрес, защото няма как да се избегне стреса напълно. Но реално стресът също индиректно е свързан с нашето самочувствие. Когато ние сме с малко по-високо самочувствие, до някаква степен стресът намалява. Но няма как ние... Може ли 48 часа без да спиш? Как ще се чувстваш? Не. Зле. Абсурд. Ами ние можем да сме една седмица без спане. Реално органите не спят никога. Защото ние вечеряме, лягаме и спим. Да. Да, но организмът продължава да се бори.
с храната, която сме приели на другата сутрин, сме изморени дори да сме спали 10 часа. Тоест, ако се храним преди да легнем да спим, значи на следващия ден колко и време... И какво хапнем? Mm-hmm. Затова до някаква степен аз съм за фастинга. Да. Но в правилния начин на фастинг. Как правилно се прави фастинг? Фастинг се прави правилно, когато даваме истинска почивка на организма. Когато организма има нужда от почивката да спи, да не работи. Реално, ако искаме до някаква степен да имаме по-добра перисталтика и да намалиме синдрома на раздразненото черво, тогава трябва поне 5 часа преди лягане да нямаме прията храна. 5 часа преди лягане. Или да приемаме нещо от сорта на супа. Храна, която лесно се храносмила. Mm-hmm. Да избегнем храните, които предизвикват и изискват много време за храносмиване. 5 часа преди да легнем да спим, не приемаме храна или приемаме лека храна. После можем да приемем в по-умерени количества, но ние реално това, което правим и голямата грешка, която допускаме, че хапваме много, точно в неправилното време. Естествено, че ще вечеряме, но не всеки ден и обилно като за последно. Да. Лягаме да спим, сутрин като се будим, пием ли вода с лимон? Би било добре, особено лайм е много добър, защото лайм. То намалява мукуса в организма. Mm-hmm. Но то и алкализира организма. Защото реално водата, която приемаме, не е достатъчно. То повечето хора вече се наблягат на сокове, на газирани води и мисля, че това е правилно. А реално не. Достатъчно ни е кисела средата, за да може да приемаме газирана вода. Да. Вода с лимон винаги би било добре, особено за хората, които имат киселини. Mm-hmm. И ако имат много киселини, предпочитам да вземат с една щипка сода бикарбонат, за да може да намали киселините за някакъв период от време, не за винаги. Но това за сигурно ще бъде по-добре, отколкото да вземат някакво друго лекарство, което да има отношение с сърцето по-нататък. Колко часа препоръчваш да се прави фастинг? За мъже, за жени еднакво ли е това време или не? При твоите пациенти? Зависи каква е целта от фастинга. Mm-hmm. Значи, ако имаме възможността и здравето ни позволява истински фастинг на вода и на храна, аз много горещо го препоръчвам, защото това е единствения начин да можем да детоксикираме абсолютно всеки един от органите на организма. Това е между 16 и 21 часа без вода и без храна. За поне 3 до 6 дни. Това не означава, че ние 6 дена няма да хапнем. Ние ще хапнем. Примерно един път на ден умерено и храна, която лесно се храносмила. Ако успеем това да го направим между 3 и 6 дена, кожата ще ни бъде много по-добре, червата ще ни бъдат много по-спокойни и симптомите на irritable bowel syndrome или на колит или възпалението в червата ще намали драстично. А след това, ако не го продължим това нещо като начин на живот... Не трябва да се продължи като начин на живот. Човек трябва. Не може да бъде на глад. Непрекъснато. Да, защото има някои от моите пациенти, ние също заради кожата засягаме често темата за храненето, те правят абсолютно всеки един ден по 18, по 20 часа фастинг. Не е необходимо толкова много за рестарт на клетките и за изчистване. Рестарта на клетките, преди малко споменахме добавките. Да. Като става дума за добавки, не казвам добавки за отслабване, mm-hmm. казвам добавки нужни на организма, защото, примерно, магнезия е един минерал, който 90% от населението има липса от него. Съответно, това е много нужна добавка. Най-честия дефицит май на магнезия. Най-честия дефицит. Да. Затова казвам добавките са важни, защото реално ние повечето от витамини напоследък не ги взимаме през храната, защото храната е доста станала лоша. От тази гледна точка става дума за добавки. В никакъв случай не е добавки за отслабване, а добавки, за да могат да рестартират клетката. Клетката се рестартира, когато приема абсолютно всичко, от което се нуждае. Има ли начин, който ние можем с храната да си набавим всички нужни за нас хранителни вещества в 21 век? Примерно, ако направим някакво смути с 50 плода. Да не... Или 50 зеленчука вътре. Сега ще разочаровам ли, ако ти казвам, че когато плодовете се слагат в смути, стават още по-лоши. Така ли? Така че по-добре си хапвай един банан, отколкото да хапваш
Да, защото се махат шибрите. Са... Нали? Точно така. Ако разбереме банана, защото много хора се оплашват от банана, затова точно засягам темата на банана, колко е полезен и колко полезни неща могат да набавя на кожата, на растенията, на дома като цяло, банана се използва в 100 неща и в... не само върху тялото и кожата, а върху растенията най-малко вкъщи. Да, да, да. Заради потасиум, нали? Потасиум. Да, за добър електролитен баланс на тялото. Добре, кажи ми, просто за начина на хранене ти препоръчваш да си даваме почивка, да ставаме сутрин. Трябва ли да има закуска или не трябва? Давам един съвет. Да. Всеки, който ми слуша в момента, пробва една седмица да приема супи. Крем супи вечерта. Зеленчукови. Избягваме червеното месо и месото като цяло и приемаме 7 дена вечеря супа. И през останалото време приемаме закуска, без значение каква, но една порция. Обяд, без значение какъв. Дали е паста, в колко часа? Няма значение, то зависи кога ставаме. Да. Примерно ставаме, приемаме сутрешен ритуал. Аз винаги препоръчвам да има сутрешен ритуал. Примерно за хора, които имат киселини, вода с лимон и сода бикарбонат. Или примерно, ако хората имат примерно запичане или запек, тогава могат да приемат киви с коричката с още една чашка вода. И след това се приема закуската до 1 час. Обяда, казвам, без абсолютно никакво ограничение и смесване на храна. Може да смесват каквото искат с каквото искат. След обед си взимат едно десертче или плод, и вечера си вечерят с супа. И гарантирам, че до края на седмицата те ще имат минимум между 2 и 4 кг свалени без абсолютно никакво усилие. Свалени, ама това е вода? Или не, само вода. Мазнина. Да, сигурно ще има вода. Да, няма как да няма вода. Защото в момента, в който има възпалителен процес в организма, има задръжка на течности. Ще има 1% вода, и ще има поне между 700-800 грама до 1 кг, кило и 200. Зависи от човека колко е голям също. Значи това не може да се очаква 4 кг от 45 кг от човек. Нали? Mm-hmm. Но гаранция не защото нещо сме направили, а защото сме разтартирали обмяната на веществата, подсилили сме я. Организма е имал достатъчна почивка да почива и съответно има резултат с отслабване. Кажи ми, ние преди малко говорихме за добавките. Какви добавки ти препоръчваш на твоите пациенти? При всеки човек е различно, най-общо казано. Това, което ме интересува, пробиотици, магнези, тези основните, как да кажа, елементи, кои са, които ти би препоръчала на някой? Най-известните болести в момента са тези, които са свързани с перисталтиката, червата и микробиома, и кръста и гърба. Съответно, магнези, пробиотици, фибри, soluble fibers, как е на български? Да, разтворими фибри. Фибри. Mm-hmm. И витамин D и калци. Защото за да има по-добра абсорбция, трябва да се вземе витамин D с калци. И това, което е много лесно и всеки може да го направи, да приеме куркума, или в бадемово мляко, или в вода с малко черен пипер, за да може да намали процеса на възпаление, ако има такъв организма. Това са неща, които според мен, особено в Европа, трябва да бъдат приети. Да, те не изискват много време, ресурси. Нито ресурси, и нито друго. Добре. Ти беше първият човек, от който аз научих и разбрах за над преди 2 години. Ти вярваш ли, че с определени хранителни добавки ние можем да постигнем антиейджинг и до каква степен той може да бъде достигнат? Двете нещата. Да сме вечно млади. Това е позитивното мислене във всяка една гледна точка, което е свързана с любов към другите. Другото, което е правилно приемане на добавки. Няма как клетката да се изтощи, когато е добре хидратирана. Няма как клетката да се изтощи, когато е приет. Абсолютно всичко, което е нужно като храна, като енергия, я получава. Съответно, да. Нада е нещо, което аз не мога без него да живея. Да.
Това е още много преди да стане популярен НАДА. Ти беше първият човек, който ми каза НАД. Аз от теб научих за това и почнах да чета и... Вече сега последната седмица 100 човека са си качили, че си правят над, че е много популярно. Целият Холивуд бил на над, Кайли Дженер, Ким Кардашиан е на над. Нали, но ти още преди 3 години, там 2 години, не помня точно, ми каза над и наистина да, много голямо впечатление ми направи това как четеш много и си супер иновативна и наистина мисленето ти се променя. Не си една и съща, както си сега си много по-добра от това, което си била вчера. И твърдя, че изглеждам в момента по-добре, отколкото по-млада. Mm-hmm. Защото се грижа. Ние като млади много не обръщаме внимание на здравето. Защото казваме, че сме млади и не усещаме, че... Да, имаш го зададеност. Да, но аз, за мен е инвестицията и най-ценната инвестиция е инвестицията в здравето. Това е друго нещо, което съм запомнила от тебе. Ти един път ми каза, аз, виж Мария, аз няма да си купя последния модел кола и да карам Порше, обаче ще направя най-голямата инвестиция в това, моят организъм и моето тяло да бъде здраво. Защото това е най-скъпо платено. По принцип, това е най-много ще ти връща с времето. Е, реално, връзките с хората никога няма да станат по-силни, ако карам по-хубава кола. Но като съм по-здрава и съм позитивна, за сигурност и връзката със себе си на първо място, да. И отношението ми с другите ще бъде променено. Ти харесваш да си правиш над? Колко често си го правиш? Какво правиш всъщност за антиейджинг? За себе си? Защото... Познавам една докторка, много добра. Да ти дам ли телефон? Не, това не е. Значи, наистина, да кажа... аз и ти имам напълно доверие и препоръчвам на всяка една от моите пациенти, те си знаят, които ще ни гледа сега, защото ти си човек естетик и работи с мярка. И аз най-много това обичам. И обичаш да поддържаш кожата. Другото, което правя нада, си слагам поне... 1 грам на месец. Mm-hmm. Естествено, че съм направила първата доза от 5-6 грама. И понеже ми липсва време и гледам всеки месец по 1 грам, на месец и половина, по грам, грам и половина. И така горе-долу го поддържам. Другото, слагам си нужните витамини по препоръка от тези. Дали витамин С, дали колаген, във вид на серум. Да. Много не хода на слънце, гледам да тренирам, храна се твърда, че се храна доста здравословно, абсолютно много рядко се храна навън и не си похапвам това, да. Което правя. С храна горе. И най-малка инвестиция слагам на кремове. Между другото, ти ми научи да си вземам най-бюджетните неща. Ампули с витамините. Да, така. Съответно, за да се грижи човек за себе си, то не е много скъпо. Да. Стига да иска. И правилно да си разпредели парите, които има. Взимаш ли ресвератрол, глутатион, такива неща? Глутатиона винаги ми го вкарват венозно с mm-hmm. нада. Ресвератрол от време на време, но си взимам постоянно куркума. Аз mm-hmm. всяка вечер си приемам една напитка, бадемово мляко, което аз сама си го правя вкъщи, да. С малко куркума, малко черен пипер и канела. И това ми е като дижестив. Алкохол не пия, цигари не пуша. По нощни клубови не хода. Скучна съм малко, ама... Не. Заради това изглеждаш толкова добре. И изглеждаш все по-добре. Просто то това е идеята, по този начин да се грижим за тялото, че то да ни служи, то да бъде храма, в който ние ще живеем и ще прекараме остатък от живота. Между другото, ние изпуснахме една много важна, едно от основните неща за грижата за кожата и това е хигиената. Да. Аз мия лицето сигурно 10 пъти на ден. Затова накрая си отказах, откакто почнах с лазера при вас и нямам абсолютно нужда от крим. И постоянно ми е по-лесно да се мия лицето и да слагам само слънчезащитен крем и съм супер. Да, не влагаш толкова много в най-важното, да, ти е хигиената. Добре, някакъв друг съвет да дадеш за това през деня, как да се храним, колко вода да пием. Някакви... 90% от хората хапват повече, защото не пият достатъчно течности. Mm-hmm. Задължително приема на вода. Не като домашно. Колко литра? А просто, аз не обичам да говоря с литри, а в чашки. Да. Просто постоянно оставете някаква вода пред вас и по една чашка на час. Mm-hmm. Като в никакъв случай не трябва да се прекалява с приема на вода вечер преди лягане. А защо това нарушава съня?
Или защото не. И нарушава се, ние и също така може да задържаме повече вода, особено за хората, които не са свикнали с приема на водата. Както така, естествено, с прием на голямо количество наведнъж. Какво ти е мнението за тези, като почнахме да говорим за вода, 7 дни детокс с сокове? Детокс джусис, уик. Това е, това е, както да ми за кажеш... За да рестартираш организма. Искаш да, искаш те са да... много така силни маркетингов в социалните медии. 7 day cleanse, cleanse. Detox with juices. Значи аз винаги давам този пример. Пробвай си да се изкъпиш със сок и ще видиш как ще се чувстваш и по същия начин организма отвътре. Така че то както ще бъде лепкаво отвънка, така и отвътре. Mm-hmm. И аз много често питам моите пациенти, пиете ли вода? Все забравяме. Това ми е проблема, че все забравям да пия вода. Викам, къпите ли се? Еми, да. Е, колко често? Е, всеки ден. През ден най-много. А и колко вода ползвате? Еми, не знам. Много. Викам, някога пробвали ли сте цялата храна, която приемете през деня, да я слагате в един блендер, след това цялата да я налеете върху главата. Колко вода точно тогава ви трябва да си, да си измиете тази гаф? И да. Ами точно така изглежда организма отвътре. После да. Защо нямам сила? Защо съм вечно уморена? Защото сте бъкани с всякакви токсини вътре. Значи, начин на който по който ние да направим 7-дневен детокс, не е със сокове. В никакъв случай. Абсолютно никакъв случай. Добре. Организма е толкова умно направен, че той сам може да се детоксикира. Но му дай шанса да го направи. Да. Дай му почивката да успее да го направи. Ние, за съжаление, не успяваме да му даваме тази почивка да се самоизчиства. Питахте за антиейджинга. Много хора, които ще ни гледат, са жени. Могат ли те да си рестартират хормоните и може ли да се... Всъщност, само с храненето може ли да се излекуват някои от болестите, ако се промени храненето? Защото много от болестите, ние, това го казвам вече няколко пъти, нас конвенционалната медицина и в, на лекциите ни учат, че вече когато, примерно, пациента има акне, му даваш тези антибиотици, даваш му това лекарство, за да го... Но повечето болести, особено тези като диабет, като високо кръвно налягане, като проблеми с щитовидната жлеза, те започват зародиша им 10 години някъде преди да имат клинично проявление. И може ли с храненето ние да предотвратим развитието на тези болести? Аз питах един мой колега ендокринолог и дадох пример със себе си. Ето аз, например, имам генетична предопределеност за развитие на диабет тип 2. Какво мога аз да направя и основният шифт в моя живот какъв трябва да бъде, така че аз този ген да го потисна и да не му дам шанс никога да се развие. Можем ли по този начин с храната да манипулираме гените ни и начина по който всъщност прогресира живота ни? И да се излекуваме така преди да се появи заболяването? На 100% абсолютно всичко може да се излекува, стига да се знае каква е причината за съответната болест, за отластяване или каквото да е друго. Затова не е важно аз да дам един режим за хранене, а важно да открия проблема, да дам правилния режим. Защото дали е диабет, дали е проблем с щитовидната жлеза, дали е проблем с храносмирението, всичко е свързано. Едното води до другото. Когато имаме склонност към диабет, съответно ние имаме затлъстяване на лице, съответно инсулина може да се дигне, съответно иска към сладко ще бъде много по-висок. Затова най-голямата грешка е да почваш да слагаш този човек на протеинова диета. Да. Защото реално иска към сладкото ще бъде много по-висок. Можем да променим абсолютно всичко и да го излекуваме с храна, и с вода, и с почивка. В случая, като примерно, както каза с диабета, когато почваме да правим пост, ма говорим пост, вода и храна, в случая трябва да бъде минимум 15 дни, да имаме на ден
18 до 20 часа почивка, организма успява не само да се излекува и да намали теглото, и да прочисти червата, и да махне лошите навици, затова казвам и вода, и храна, той успява да рестартира, да обновява клетките, да убива всички вируси и бактерии, които са се насъбрали в организма и в същото време да подсили имунитета. Така че на 100% може, но трябва да има търпение, особено ако човек вече има някаква поява на тази болест. Ти какви изследвания пускаш на твоите? Следиш ли им клиничните покази изследванията на твоите пациенти? Аз не обичам много да ги натоваря с всякакви излишни изследвания. Идват, прислушвам ги, правя им някаква диета. Ако виждам, че има нужда, винаги пускам защитовидната жлеза, да сме сигурни, инсулина, глюкозата, ОМА индекса. И като виждам тези резултати, почвам постепенно да ги присъединявам. Затова непрекъснато се чувам с тях по телефона. Да. Защото ако няма резултат, значи има проблем. Някои наистина ядат малко повече, защото не са свикнали. Други наистина не хапват. И това вече много често се среща при моите пациенти. И тогава почваме да направим клинични изследвания, да видим какво се случва, защо. И няма човек, който до момента не е имал ефект. По един или по друг начин. Просто трябва да се... dig behind the problem, да. И да намерим проблема. И когато има проблема, вече много лесно се излекува. Вярваш ли, че когато не се храним прекалено, не се храним често, метаболизма ни се забавя? Има ли такова нещо за бърз, бавен метаболизъм? Зависи. При хора, които имат инсулинова резистентност или чувствителен инсулин, тогава не може да се храним много често. Когато имаме проблеми с щитовидната жлеза, трябва да хапваме определени часове. Въглехидратите трябва да бъдат в някакви определени количества и определени видове. Това не означава, че не трябва да ги избегнеме. Не. Напротив, ние организма трябва да има някакъв имунитет и срещу храната. И лошата, и добрата. Да. Защото реално, ако ние нямаме никакъв имунитет срещу нея, тогава в момента, в който ние я хапваме, всичко ще отива, като че ли не сме почнали. Така че 100%. Какво мислиш за веганите и за вегетарианството? Уважавам това, което са решили. Не съм за, защото според мен червеното месо ни е нужно. Mm-hmm. Да, не трябва да се приема всеки ден изобилно, но поне веднъж на седмица задължително трябва да приемаме червено месо, защото най-малко витамин B12 ни е нужен. Ти имаш... Това всъщност всички процеси участва. Ти имаш... Всъщност ти си се превърнала в емблема на своя бранд. Имаш Angie Kitchen, Angie Gym, Angie Restaurant. Ако Angie имаше супермаркет, какво щеше да има в този супермаркет? Идеята ми е да посъветваме нашите слушатели, като влезнат в магазина и насяка да има изобилие от всички храни, какво да гледат и какво просто да подминават. Аз съм сигурна, че в твоя супермаркет не щеше да има 20% от само плодове, зеленчуци, полезни фибри и така нататък. Но какво би имала? Аз бих превърнала в моя супермаркет всичко, което си мечтаеме да го имаме, да го има в по-здравословен начин. Така че аз винаги давам съвети. Ето сега, докато бяхме в Дубай и правихме един cooking course, healthy cooking course, направихме, обещавам, че съм направила най-вкусното бране, което някога си пробвала. Ще трябва да ти го си направила най-вкусната пица, която аз съм пробвала, която нямаше брашно, имаше някакъв блат от карвиол, хора. И беше, това беше най-умръчителната пица. Аз даже тогава на следващия ден ти писах, всички ядохме там в клиниката, защото ти остави. И те, не, трябва да поръчаме такава пица. Каква е, Доминус ли е? Каква е? Откъде си поръчала? От Food Panda, нали? От Takeaway? И аз казах, не. Тази пица е много специална. Те всички полудяха в тази пица. Най-вкусната пица е ever, наистина. Защото аз наистина обичам да ям. Аз не мога да седна да хапна нещо, което не ми е вкусно. И затова гледам и всичко, което е домашно направено, е вкусно. Да. Ние вече почваме да имаме някаква оплаха от бяло брашно, оплаха от въглехидратите, оплаха от храната.
Ама чакай, живота все пак е част от него и храната. Да. И ние без храната не можем да сме. Няма да имаме никакво удоволствие от абсолютно нищо. Да, но трябва да има умереност. Трябва да спрем да се оплашим от храната и да почваме да се срещнем с нея и да знаем кога да спираме. То най-голямото предизвикателство не е да почваш да хапнеш, а реално кога да спреш. Като в toxic relationship. Точно. Да. It's a very toxic relationship, that's why. Особено шоколада и сладкото. Сладките храни, понеже са вкусни и не вземат много място в стомаха, ние можем и кутини. Да, аз четох, че всъщност захарта е 6 пъти по-адиктивна от кокаина. Точно. Наркотици. Точно, да. Той е наркотик. Mm-hmm. Той има зависимост от него. Между другото, зависимостта към храна или добавка или каквото да е било, то също оказва влияние храненето, как се казва това, колко е здрава клетката. Защото когато липсва от клетката коензим на B3, реално, почваме да станем по-лесно зависими към съответните храни. Затова ни е нужно армията, която седи с нас, да е много добре подготвена. Когато тя е подготвена добре и добре хранена и витаминозно, да, тогава много добре може да ни защити. И тези зависимости могат да си намалят драстично. Ти каза за този кукинг клас в Дубай за някакво брауни. Да. Как черпиш вдъхновение за рецепти, които да измисляш? Каквото на теб ти се яде и казваш, че това ще му направи един здравословен вариант? Аз не обичам шоколад. Всичко, което е кафяво, ми е вкусно. Да. И без кафяво не мога да живея. И съответно постоянно правя проби. Аз съм много добра, понеже нямам време да готвя много и много рядко пазарувам. И в моя хладилник почти нищо няма. И винаги значи, от хладилника нищо... на доктор Енджика Сабия няма нищо. Има точно каквото ни е нужно днес. Да. И моя съпруг постоянно ми си подиграва. Знаеш ли какво? Не знам за как се случи това нещо, но днеска съм гладен. Вика, днеска съм гладен, аз не знам защо се случи това нещо. И ти като една жена, какво готвиш тогава в този момент? Между другото, готвам много хубаво. 100%. И дори да има 3 неща в хладилника, аз ще измисля нещо. Да. И готвя изключително вкусно. Не ползвам зехтин за готвене. Признавам. Обичам много кокоса, ползвам кокосово масло, ползвам понякога олио, но в никакъв случай не зехтин. Винаги задължително трябва да има и въглехидрат и протеин. Не може само протеин да има или само въглехидрат. Не спазвам правилото на разделното хранене, защото за мен това не е правилно. И вечерите не са ми много важни. И в повечето случаи ги пропускам. Или ако ги приемам, тя ще бъде нещо супер лесно за приготвяне и много лесно за храносмилане. За супер храните, какво мислиш? Спиролина, матча, чия, те последните... Аз преди 5 години знаех какво е чия. Сега вече всичко е с чия. А чията много е модерна. Много я обичам. Да, ясно, нали? Но наистина, на какво се дължи този бум? Искаш да знаеш, една пациентка ми се обади, моля те да ми включиш чия в менюто. Аз купих 5 пакетчета. Това не е тук, това е в къде беше в Йордания. И казвам, добре, ама ти защо го взе? Обичаш чията? Не, казаха ми, че се отслабва от нея. Викам, как така ще се отслабва от чията? Не се отслабва, но тя е полезна. Така че хората не трябва да се, трябва да внимава, че не всичко, което е здравословно, то не е вълшебно хапче за отслабване. Те много си объркват, че супер храната ще ги накара да отслабва. Не, тя ще захрани клетката, защото, за съжаление, храната, която приемаме, тя вече не е качествена. В супер храна аз приемам абсолютно всеки ден. И през храната. Каква супер като храна? Спиролина, тези водорасли? Спиролина си я приемам вече от маса седна. Имам удоволствието, че моята приятелка държи такова, как се казва сега, на български място, където се гледа в минерална вода в Гърция, имат като ленд, и то се гледа в минерална вода, така че гореща, защото не всяка спиролина е качествена. Да. И тя да не расте между водораслите и друга водорасла, която може да бъде евентуално токсична, се гледа в гореща вода и в затворени такива тенти. Да. И там съм сигурна от качество. Даже взимам винаги, като отидам до Гърция, си взимам едно шишенце пълно с спиролина от водата и я слагам като маска на кожата. И това
Спирулина, смисъл водораслите от водата. От водата я взимам и си я слагам. Не мога да я пия. Те това, което правят, изсушават после да. Тази съответната спирулина. Защото аз съм виждала само на прах някаква и синя спирулина има всяка. Има на прах някаква. И... Тоест ти не взимаш на прах спирулина, а взимаш... Не, аз не взимам нито... Взимам водораслото от водката. Да. С водата, където излиза от самата земя, излиза минерална гореща вода. Да. Защото тя е много скъпа за поддръжка, затова не я спазват тия правила навсякъде. И си взимам в шише и го слагам като маски. А те реално имат и таблетки, само че те ги осушават и после ги пастират, ли как се казва това? Да. И ги взимам също. И когато нямам от шишенцето, чукна една таблетка и с малко водичка и си я мажа на лицето. Това е много добра идея, ще го пробвам и аз. Така че трябва да се знае откъде. Така че тази гръцката спирулина е уникална. Така. Кажи ми за мачата. Взимаш ли мача? Лично не. Не. Купила съм мача, но не съм я използвала, защото нещо вкусно не ми допадна. Mm-hmm. Тя е доста полезна, както много други супер храни. Аз ги взимам в комбинация. Има една добавка, която я взимам от време на време с скир. Примерно една седмица минава да я взимам всеки ден, после спирам. Но това, което не пропускам никога, това е ферментирана захарна. Или кимчи, дето преди малко ти бе. Да си говорим сега за пробиотиците и за ферментираната храна. Аз мога да ти кажа от моя опит с пациентите, които аз лекувам от акне. Значи, ако преди 5 години те сповляваха от терапията, която аз съм им назначила, и от лазерите, които съм им назначила, и от този скинкер режим, който съм им назначила, сега не става. И аз мисля, че това е заради храната. В момента, в който и почти вече на всички пациенти с акне, аз почвам да им изписвам пробиотици. Аз се чувствам, аз не съм гастроентеролог, не съм диетолог. Какво изписвам на тези хора, тези пробиотици? Те малко странно ме гледат, обаче в един момент само с пробиотици, като почват да имат подобрение и аз започвам да мисля. Така че, кажи за какви храни е хубаво да приемаме, за да може да заздравим микробиома на стомаха. Това са ферментиралите храни. Кимчето. Кимчето примерно. Аз като кажа на някой пациент, трябва да си купите кимчи да ядете и те, какво е това? Стига с това кимчи, нали? Какво е това? Вие добре ли сте? Нали, ме гледат реално, малко под въпрос. Реално то храни добрата бактерия и по този начин много полезно се прави колония от тази бактерия. Mm-hmm. Така че задължително ферментирана храна, не кисели краставици и турши. Които са с захар. А реално правилно домашна туршия, която направена с 30% морска сол. Или кимчето, примерно, ако имат възможност да си вземат тук. Тоест кимчето е супер храна. Естествено. Да. Кимчето е изключително добра храна, богата на пребиотик, храни добрата бактерия, подобрява микробиома, кожата, естествено, защото то токсините оттам тръгват. Колкото по-малко имаме от добрата бактерия, толкова и бактерията или пробиотика трябва да бъде жива бактерия. Mm-hmm. Аз винаги давам примера с нашия пробиотик, когато им казвам, за да сте сигурни, че това е жива бактерия, сварявате прясно мляко, изчаквате да стигне 39 градуса, отваряте една капсула, слагате я в него, оставяте на 39 градуса да седи цяла нощ, на другата сутрин имате кисело мляко. И така сте сигурни от качеството на пробиотика. Да, защото това в крайна сметка са живи бактерии. Много трудно да бъдат... В смисъл, твоя пробиотик, аз знам, че е супер пречистен, изключително високо качество и ти използваш и този българския щам, лактобацил булгарикус. Да. То, между нашия пробиотик в България е един от най-добрите, стига да е жива бактерия. Да. Други храни, които така подпомагат gut health и микробиома, освен кимчето, друга ферментирала храна? Аз по принцип приемам туршия ежедневно, mm-hmm. в различни видове. Как се приема, и как се приема кимчето? Нагладно ли, с храна ли? Как е най-добре? Значи зависи от човек и колко му е чувствителен стомах. Значи аз приемам кимчето сутрин, когато mm-hmm. го приемам. Не съм толкова редовна с него. Винаги го взимам с храната. Абсолютно все. Примерно, ако не е кимчи, е нещо друго като вид туршия, но аз я правя вкъщи сама, тя е доста лесна. Да. Нашата туршия ливанската, въобще няма абсолютно никаква захар в нея. Тя е чисто кисела. Българската, защо има захар? Направо не знам. Не знам, но аз за първи път в България се срещнах с сладка туршия.
С захар, пречи, нали? Да. Не ми пречи, но викам тази тушина, защо е сладка, при нас е толкова кисела. Но просто това е много добър пребиотик, която храни добрата бактерия. Всъщност, а добре, кои храни тогава убиват добрата бактерия? Кои не са... Захар. Захар. На първо място. Да. Той храни вируси, бактерии, ракови клетки. Всичко, което е пакетирано и всичко, което е с консерванти. Затова, когато ми пита за супермаркета, не знам, може би ще направя собствено производство, защото всичко пакетирано ще го изхвърля. Нищо няма да отговаря на изискване. Нищо няма да отговаря. Особено сега с новите трендове, и то много лоши трендове, хората и нали, Бил Гейт много говори за синтетичното месо, което е отвратително. И абсолютно никаква полза от него. Новите трендове, това са бургер от... веганските тези дете. Не, синтетично месо. Почнаха вече е тренд и каза, че всяка уважаваща държава себе си трябва да има синтетично месо. Което просто нямам. Wow. По-добре да не си обяснявам. Абсолютно да. Нищо в това месо няма. Ние от една точка правим месо. И вече го има. Не, че го няма, то вече го има в пазара. Спали ще ни хранят след 10 години. Вече ги хранят в Англия, в Щатите с това месо. Надявам се аз след 10 години, ако е, ще бъде така, затова ще пренаселвам на едно село, аз вече съм купила къща там и мисля да си пенсионирам като... Как градинар. Това? Градинар. На мен това ми е мечтата. Да съм с чехли цял ден, по ансок, с вързана коса да и въобще да... Нито някой да ми коментира как съм облечена, пък как съм карала и какво съм... И да си живея спокойно. И тогава на 150 години да изглеждам като на 50. Аз съм сигурна, че в твой супермаркет, примерно, NG супермаркет, няма да има кисело мляко, ще има една капсула пробиотики и до нея прясно мляко, за да може хората сами да си правят. Няма да има продукт кисело. До сега съм им казала първата стъпка от диетата е с пробиотици и фибри. Сега вече капсулка, отваряте. Ако не можете да я отваряте с капсул, тя е направена от царевица, няма страшно. Пуснете си я там в горещото мляко и на другата сутрин кисело мляко. Защото по този начин те дори имат какво да похапват по целия ден и не им става скучно. Защото много хора хапват, защото им е скучно. Да. Не защото са гладни. Точно. Мляко от крава или мляко от бадем? Зависи. Когато имаш алергия и вече ставаме много чувствителни заради развалените ни черва и възпалените ни черва. Ако стомаха ни е здрав, можем да... Кисело мляко. По-добре да. От прясно, за сигурност. А прясното мляко... Не го одобрява много. Не е казано да го спрем, просто да не прекалим. А бадемовото, ядковите млека, които пак последните преди 5 години нямаше мляко от бадем, сега вече има мляко от бадеми, за от всякакви лешници, всички неща. Никога не бих пила бадемово мляко, ако не ми е чувствителен стомаха. Mm-hmm. Не защото това е полезно, бадемовото е по-полезно от примерно кокосовото, защото е по-богат на протеин, но в никакъв случай, ако сме искрени, не бих предпочела бадемовото на прясното. Да, предпочиташ прясното. За вкус? Да, за вкус. Иначе за качество, със сигурност в никакъв случай, особено за жена, не е полезно да се приема прясно мляко. Защо? Подуване, газове, целулит, лоша кожа. Ти имаш много хубава добавка за целулит. Аз разбрах, че целулита не е това да ходиш на 20 антицелулитни масажа. Да, всъщност от храната и начин, по който се дренира тялото. Точно да. Така, защото пък целулита е резултат на лошо кръвообращение. И много от масажите, вместо да ги подобрят, да ги влошават заради разширените вени. Исках да те попитам за сега. Първия ми епизод е с един мой приятел ендокринолог. Говорим за лекарството Оземпик, с което отслабна целия Холивуд. Твоето мнение какво е за това? 12 месеца по-късно от ползването на Оземпика, задължително трябва да си изследват панкреаза. Защото един много сериозен процент от хората, които ползват Оземпика, получават рак на панкреаза. Мисля, че до там изчерпваме. Няма какво друго да се говори. Това риска е огромен.
И повечето хора, които го използват, почват да видят видими резултати след 4-5 месец. Така че и повече се оплашват да не си качват килограмите, защото реално си е на лице. Освен вече ако има сериозен проблем, нали, и се нуждаят от Оземпика. Добре. Глутена. Аз знам, че ти в един момент беше изключила глутена и лактозата. Да, тези две неща, да си стабилизираш хормоните. Mm-hmm. Глутена, трябва ли всички да го изключат? Не. Кой трябва да го махне? Тези, които имат проблем и са когато го приемат, предизвикват дискомфорт, подуване, пъпки, обриви. В никакъв случай не трябва човек да спре това, което не му пречи. Не всичко, което е тренд, става за вас. Ние почваме... Глутена доскоро го нямаше като проблем. Да, да, нямаше го. То последните... Всичко беше с глутен. Да. Да, в Италия всичко е с глутен. Те и в Франция е само глутен. Да, значи проблема не е в глутена. Проблема е в нас, че ние вече процесът на възпаление в организма се дигна като процент много, заради лошия начин на живота. Да. Лошо храносмиване, недобро хидратиране, висока киселинност в червата. И оттам почваме да ставаме чувствителни към по-силните храни, с други думи. Как да регулираме тази киселинност в организма, за да намалим системното възпаление? Ето ти малко ми пречупи на мен мнението. Аз бях анти пиенето на алкална вода. Сега ти каза, че пиенето на алкална вода съвсем не е това, което аз съм искрен, си мислила. Реално, не алкалната вода в смисъла на алкалната, а водата, която достига до клетката. Да, а клетъчна вода. Клетъчна вода. Или нашото зарядно. Водата... От... Която зарежда клетките. Тоест не всичката вода, която ние пием, ни хидратира. В никакъв случай. Водата, аз мога да ти гарантирам, че в момента, ако има микроскоп и слагаме, изпиваш от алкалната вода... И после без алкалната вода, или обратно всъщност, и поглеждаш и видиш как веднага на момента клетките се променят и почвата се движат, защото се хидратират. А реално от другата вода, първо, че е бутилирана в пластмаса. Второ, че то не се знае в какви температурни условия е била и минала и чакала и т.н. Друго, самата пластмаса си изпуска всякакви хормони във водата. Друго, че тя не може да достигне до клетката. Затова. Не защото е тренд, а защото реално водата вече не е качествена. Да, кои са трендовете, които мислиш, че така тотално ти би ги отрекла? За глутена, каза, че всеки не един, са за всич... че не всеки е защото един всички тренд, да махам. Всяко едно, не знаете, това е маркетинг. Да. Ако аз искам да продам един продукт, ще покажа най-хубавото в него. Но реално най-добре ние се познаваме с тялото ни. Съвета ми към всеки един, който ни слуша днеска, че изключително е важно човек да слуша тялото си. Той му предсказва всичко. Да гледа много прецизно в кожата, на цялото тяло. Защото всеки един обрив, всяка една пъпка, всяко едно омазяване, всяко едно напълняване, то показва по-дълбок проблем, който имаме в организма. Показва в минимален час, всяка една бемка. Абсолютно всяко едно нещо в организма показва някаква липса в нашия организъм. Когато не сме компетентни, може да потърсим помощ от излекуващия лекар, от кожния лекар, от дерматолога, от диетолога. Но важно да се обръщаме ние самите внимание, защото, за съжаление, много малко са хората, които или лекарите, които в момента много им интересуват да търсят проблема, който... Да, ние имаме лекарство за проблема, точно. Обаче нямаме, не търсиме първопричината на проблема. А всяко едно лекарство, вкарано в организма, е токсично. Да. Защото то минава през филтриране, през черния дроб, черва, възпалява, прави по-чувствителни червата, прави ги по-лениви, развива гъби. Така, аз че... мисля, че много комплексно става като цяло... грижата за здравето на хората, защото грижата за здравето на хората не е просто
дерматолог, не е просто за кожата, не е просто диетолог, не е просто ендокринолог, трябва някакси, някаква съвкупност. И аз не мисля, че има такива специалисти. Мисля, че просто ние всеки специалист, дори най-известните в България и в света, те са забили, тясно са се профилирали в направлението, което те правят. И те може да са гении, обаче когато ти можеш да си гений в някакво направление, да излекуваш един диабет, обаче когато нямаш цялостната перспектива и не погледнеш не отгоре, нещо. Да, може... Нещата се влушават. Точно така, може да се влушават, може да имаш трудности и така. Съветът ми е следния. Хигиена, хидратация и правилно хранене. Правилно хранене в никакъв случай не е сложно. Закуска, обяд и вечеря, нищо междинно, освен ако има междинна закуска. Хидратация на всеки час и къпене редовно. Точка. Оттам е всичко. Няма какво. И да си прислушаме организма, който и се нуждае от захар, значи ние не сме приели достатъчно въглехидрати. И нормално да падне нивото на инсулина, да почваме да търсим повече по-лесните въглехидрати или по-бързите. Затова не е сложно. Ние в момента обсъдихме страшно много неща, но реално основата е много лесна и проста. Да. Просто трябва някой да ни светне на важните неща, за да може да са ни ясни пред нас. Просто трябва всеки четвъртък нова гънка, Aesthetic Brains. Благодаря ви. Благодаря ти, Енджи. Много хубав разговор. Много ми е интересно. Пак ще те поканя. И така, винаги има толкова много неща, които мога да науча от теб и които също. Всички хора могат да научат от теб. За другото. Така че да ми светне лампата за някои неща. Благодаря ти много. За мен беше голямо удоволствие. От тебе също уча. Млада, красива, изключително отворена към всяко едно, защото ти си ми помогнал не само в отношението на кожата, а с много други неща. Така че аз ти благодаря. Благодаря много.